Кое да е? Яш още ли? Още, искаме още. Аплаус, давай. Яш още. Искаме още ли? Моля се, ще дам премиум акаунт. Ами на мене. Той да дъвка малко. Аре, дъвкай пак да. Дъвчите. Как го питам са? Кое да е? И моля ти се, бе. Аре, ба! Какво искаш пак да я пуснеш? Ама той иска, ама той сега... Нещо го... Какво Ку-ку. дъвчеш? Какво дъвчеш? Май го накарахме да садне. Ами аз исках да снимам клип как яде, ама да минаваме към главната част на този клип. Хора, здравейте! О, ма гъбе! Сега, кое да видим? Ти в кой сервер си? Играх Happy Wheels, бе. А, вяр. Окей. Приема стълби, Аз кош. играх Happy Wheels. Леле, щупих си главата. Леле, то фърчи като Супермен. Ай, бе, ти фърчиш. Напред да сапа. Мале, бе, ти си много добра. Мале. Ай, бе, няма начин. Я, тук има блокче. Леле, ама ти си Супермен, бе. Ау, какво направи? На Бодовс. Не бодах се вика. Не, защо? Стана. Паднах. Джъмпа тук. И аз се отказа, докато не мина този лево, казвам. Ама ти... Не бе насаде, бе, не бе. Опс. Ти не знаеш какво играя. Гледай това как го минава. Ау! Дъвчи пак. О, мама! Не! Защо е? Паднах като най-големия нещастник. Това са рули си. М? Виж го то с хакер как играе. И как па точно тук си намерил смарагди? Згяй. Така. Та игра се игра с... Така хора. Браво. Не бе. Ау, набодох се. А, как бе? Не там, лошо. Аре бе, набодили си до пето. Не, той беше хита го такова. Ама я трябва да видиш клипа после. Сега ако скочиш пак ще признае. Не. Йобаге. Искам го видя той. Не бе, бас. А, така, добра. Не бе, аре бе, пак ли си набоди до пето? О, ти колко е гадно да съм. Пак ли бе? Пускай тази музика. И па не дей да гледаш гадни неща, щом не искаш.
Чакай. Скучи пак. Не, не трябваше да се блъскаш тук, бе. Гледай как си набода до пето. Ще има страшни болки в допето после, бе. Ау, знаеш колко е гадно. На мен ми се е случило, ама не с толкова остро нещо. Значи нещо, бях в гората и само си вървя, спъвам се, падам и се набутам газа в един клон. Това е просто. По-гадни неща, човек. Карам назадна и по едно време пред мен изниква някакво дете и аз точно над клоните падам и си набучвам газа в най-гадното нещо на света. Транака. А да видим сега, кой да бим сега? Моля ти се, бе. Аре, бе. Ти си голямо енергично стаче, което си набода газа 5 пъти. Браво, бе. Не, бе. Аре, бе. Много си слева, старче. Старче. Не. Искам да... Яш пак. Яш, свинско. Давай. Аплодисменти, моля. Аплодисменти, моля. Мале, матко има дъма. Аз искам. Аз искам. Аз искам дъма. Да, Сашо, помниш ли миналия път? Това беше отдавна. Дето бяхме в Геймплей България с един наш приятел. И от един евент, де трябваше да се копа, намерихме много диаманти, много стакове диаманти. Сега тук се случва също като сега. Сега се случва също като преди. Дайманти, злато млато, дайманти, окей. Нали? Аз човек преди малко нямаш повярваш какво намерих. Чакай, какво правиш? Ка си лесни. Хора, когато има мравки върху пица, знаете ли какво казва Бейдиус? Не, има пица по мравките ми. Свана ли? Той иска да яде мравките, а не пицата. Да. Вика. А пък хората, които нямат пари, безплатни мравки! И ще чуеш нещо. Кажи. Чик Норис изял 4 костенурки и когато Чик Норис изял 4 костенурки с чили и когато ги е изакал, от тези костенурки се е получило такова. От тези след като се е изходил, от тези костенурки вече са могли да играят кунг-фу и да такова. Ау, бати мощня. И да играят кунг-фу и да ходят и да говорят. И след като и така са получили костенурките нинджа. Хора, пък Чак Норис може да страка с един пръст, нали го знаете това? Може да страка само с един пръст. Хора, значи, чуйте. Само госпожата... Това ще бъде от този клип, хора, надявам се хареса ли, абонирайте се и бъба.